Добро найде. Слушаме на 80 години, кума сте били, а? Кума съм. И алал негови. Кръстига детто Феркие. Ага, И сега съм кума на комшиите. да, И детто македонско го научих и много ме сака детто. да. Ме чуе спияло некна. Баба, баба. Ама носам се чоколадки, такви работи, се му давам Гол поздрав, не ли? Гол не. Урос. Дружило. Сакате ли да имате мобилен телефон? Сакам. А? Сакам бе, ки се научам. Ки ме научите. И со кой ки разговараш? Со кой ки се яве и аз те притиснам ки се ява. Да, ки правиш маве. Ки правам обед. Да. И шо, не ли знам копчето кое. Уикенд почна, айде, вечер ки се излева, кафичи, мафичи, диско, миско, младите. Ако да ки излезат голи цицки, ки се видят се пред машките да ги гледат. И машките дисават. Оти гледат цицки, гледат се гола и шо? И право запалват се, да? Запалват се машките и они опукат се, пият койници и мойници. Сокове не пият, койници и мойници пият. И реки. И рекия, маленки шишенца. И с други ръце. Другират се после, само тръчат по машките. Те поздравуват така, само викат поздрави, гол поздрав, нищо. Гол поздрав не. Нека ми пратят нещо и аз да се израдувам. Оти ме гледат, смешки и такво, прами и нищо не прекат. Така, чао. Край. Край. Последно беше това. Последно беше. Последно не кажа. Приятно.